Първо, извинявам се за външен вид, който в ден е супер потресаващ, но все пак сме на село, работим. Второ, искам изключително много да ви благодаря за вниманието, което ми обърнахте и за времето, което отделихте да изгледате видеята, за подкрепата, която получих в няколко коментара. Не очаквах, между другото, да имам въобще някаква гледаема. Аз като цяло не съм такъв човек, който да занимава с такъв тип дейности. Идеята ми беше съвсем друга, между другото, но пък се получава, мисля, че доста добре. Както и да още веднъж благодаря ви много за подкрепата. Това, което иска да ви кажа, всъщност е цялата идея за тази къща на село не е спонтанна. Ние се обмисляме от доста време и специалното в това село Кости, община Царево, просто природата е жестока, уникална е. Сега ще ви покажа част от нея. Това е така гледката от една част от двора. Планина, Странджа планина, която се вижда много готино. Между другото, наистина казвам, заструва се не само гледката. Това е стълба, между другото, за който говорих в първото видео, борбата ни с EVN. Не само гледката се струва, като цяло спокойствието, въздуха, природата. Всичко е супер жестоко. Това там е Боровата гора. Между другото, тя умира, а това е и съпруга ми, който работи днеска. Така той хвърля кирмиди. Опитва се да направи каквото може сам. Боровата гора, която умира, между другото, споменах вече, от някакъв бръмбър, който яде кората. Не съм много наясно. Така мъжа ми, който прилича на гръцки полубог. Полубог, не знам. Много е секси, между другото. Както и да няма значение, да не се отплесвам. Ето така. Искам да видите и гледката. Още веднъж да ви благодаря за вниманието и за времето, което ми отделихте. Надявам се, още ще се пробя. Надявам се да не ви губя времето, да по някакъв начин да го разтоварвам с моите видеа и ще ви държа в течение какво се случва. Може би веднъж седмично относно къщата, защото идваме веднъж седмично събота и неделя. Ограничени сме от към дните. Така че в следващата седмица може би пак ще кача някакво видео докъде сме стигнали, какво сме направили. И така, благодаря ви много още веднъж. Peace out! Много сте готини!